Продава се двустаен апартамент на втори етаж в един от най-добрите райони на жилищен комплекс Орел. Апартаментът е светъл и уютен и с нови прозорци. Жилището се състои от просторен хол с голяма тераса и добре поддържан паркет. Голяма спалня с ламинат, която предлага комфорт. Кухня с голяма остъклена тераса, идеална за готвене и хранене. И баня с тоалетна. Не пропускайте възможността да се здобиете с този прекрасен апартамент. Капитал Инвест. Превърнете мечтите си в дом.